Здравейте, днес ще играем с WPP в PP България. Той няма микрофон, затова някакъв ти скача, да знаеш, да имам по 2,5 на сърца. Вие прибих диамантен. Протекшен единица, целя. Умираш ли? Не знам, нищо дали я бързам. Прибиха ли те? Ти няма го бараш, бе, мангал. Спасих те, да знаеш. Тези човек тук нищо не ми взимат. Охо, като смътан меч. Аз те изгибрих. Чай малко си ги попреверава в ендер честа. Охо, че за мен тези нищо не ми взиха, че на две сърца си остана. Чай малко, оф, много бак едно не ми трябва. О, той пък този дори меч дори не е използван. Супер. Три меча взех и така малко буквачи. Но в това ма снимах, как съм... Това ма снимал човек, как съм бил хак. Къде си? Стрендката ми свърша. Свърши. Ще ми даваш нова. Изпитката ми свърши. Затова ти казах да ги направиш, преди да почнем клипа. Добре, този да, вот като ми направи стрендка, ще продължим. Добре, този ми даде най-накрая стрендка, но само една. Защото го мързи да прави. Кой ще скача? Една тестока. Айде, чай, че се зарадах, мислих си, че е диаманта. На кой ще скачаме? О, е, тук ставаме лето! Тук. Нека скочи. Кайлючи. Ето, бързо скачай! Ето ги. Ще ги заобиколя. Съм по-умен. О, тук е един е лов. Той се спит като. Ето този го прибих. И бах ти хакера. О, стрендка. Моментално ликуване си взех. Това съм много бавен. И не го прибих. О, в дабо това ти... А, не, това не си. Не си ти. И този го прибих. Знаеш колко двойки си взех, човек? Малко ще трябва. Един, аз прибих трима с двойки, човек. И то бая двойки си зих. Шарп зих много баки, но... Знаеш какви мечове зих, бе, човек? Всякакви. Има някаква шарпнес единица. Fire Aspect единица. Това не ми трябва са. Взел съм си само една стрендка за жалост. О, мали, колко много начупени каски. Много начупени светове съм взел обаче. Добре, сега имам 4 бутилки, после ще ги дам, като почнеш да правиш пушенки. Какво е? Как загуби всичко? Какво съм набрал, е? А, какво съм направил, е? Така ли? Не, аз бях на спална и се изпразвах. Не съм бил аз. То смога да се губи и без тренка. Беше прав, малко почна ми лагва като снимам. Карай. Къде да им скачаме сега, че? О, ето го мелето. Някак скочи в дупката. Мани, кой ма при...
Ох. Какво с ченджера, бе? О, то сирик май фука. Ай, чай малко, бе. Ау, ау, ау. Мани! Къде си е? Е, значи никой няма е. Стрендката е още 13 секунди. Стрендки ли правиш? Какво правиш? Тук си никой не ще да ме удари. А, 5 секунди. Фу, прави. Ох, то пък то са фака е. Е, карай. Без трендка ще ги бия. Какво искаш бе, майнак? Искаш да умираш ли? Аз на това смешно не му взем без трендка. Колко си направил за сега? И този път не ми дай по една. Бе, че какво правиш в момента? С трендки, дръжки. Ще спра клипа за малко, докато направиш тренките. Така, той накрая ми даде полшанките и продължаваме клипа. Да видим къде ставаме ли. Виждаш ли някакъв лемеле? А, и тук отприле. Какво е страх? О, то се сдама! Мали, не един хит. Боже. Аре! Няма ли някой смел чага? А, ето тук скочи някакъв. Къде си? Във ъгъла! Опа, аз скачам в дупката. Арела. Ето го. Прибил го. То сбъга свай. Още един. Още един човек за кросфайра. Няма ви дам. А, магали. О, спечелих си трендка. А, има инстант хилътка. Много ясно, че ще избягаме. Чай сега си наричам малко айтените. Значи, така... Така... Това е. Не. Така... Вот. Паржолите. Някоя друга, някой бокс меч, ето с ним трябва. Така, че ме начин се спразних. Къде си? Ела, къде? Там дейте бих у нея. О, някакъв склад пак на същото място. Обаче не го знам с какви айтеми. Аре, идваш ли? Е, там долу, аре. Скачай, тук долу. Чакай, ето го. А, той се фулка. Той се май фулка, не го знам. Ела тук отпред. Изядахва мухлюци, смотани, аре, скачайте ми, бе. Аре, бе, шо ви са мухлюци. Ох, е, тук не става, тук много диаманти не има. А,
Е, а то, знаеш как се нарадвах, че може да му е бъгнал? Взил съм някаква шарп двойка. Фар двойка. А, тук има някакъв. А, той не е на пипи. Къде си ела? Там, дето бихме уния. А, ето там, ела. Стрентка, ела къде? А, там ли? Има ли хора? А, има. Аз няма влизам. Въй, влязах. Аз пък излязах някакъв начин. Black Power, той... Скупени айтеми. Така ли? А, супер! Хуела. Кога съм? Какво ще правим там? Тук е пълно с диаманти, ни човек. Какъв той е Shadow BG? Или къв е там, не го знам. Няма ходиш никъде. Охо, то с Майя с легендарка. Нищо не му взех. Ама, аз пък и нямам стрентка. Е, лагна. То Алекса матвари. То с обрадвичка, човек. То с на клиповете му го видях с хозуни отгоре вляво. Спринт, антикнокбак и още такива простоти. Не бе, аре ходим на спауна, тук е тъпо. Не искаш ли? Тук е тъп човек, няма никой. Аре, идва на спауна. Ах, тук мога. Мозгума на кардотка. Те там ходят фукти, протекшен, тройки, четвърки. Те не, че тук има много малко тройки, четвърки, да? Малко ми лагва. Къде отче, че мангачета? И също не мога удара. Стретка. Аз май, че си изпих си... А, не, прибрах си 4 фендер честа. Харде? Мали. Мали, е, никой не е. Нито един мофа. От 20. Мали. Какво да внимавам тя, ако ми скочи, тази ми станат хелтка. О, мали, той ще умре. Това мими. А, не, той ще ти във водата. Чест ги е бъзо, човек. О. Хубаво, чакай, аз скачам. Обаче аз ще минал под заобикълния път. Стрентка, йо. Дупката. Аха, аз минах от заобикълния път. А, тук ще убия на матка. Чай са. Ви! Знаеш каква стресна е? А, иди... И мен ме прибиха. Не, един друг ти дойде отстрани и те уби. Чакай, аз знам къде си айта ми, сега ще ги взема. Стига само оня да не ме изпревари. Целих. Къде бяха айта ми, че? Не. Охо. Бейби. Къде ме изпраска това?
Кто си тук с диамантни бутушове? Ай! Е, тук тази в един ъгъл, ела тук да я приклещим. Да изнасилим. Те са моите. 100%. Чакай, аз ще си взема сет. Къде е тая? Гониш ли още? Гониш ли тази сексапилка още? А тук е някакъв ми взима по много хъпа, е. Оф, мали, някакъв ще ме прибе. Е, значи, кой ме прибит към аз, ме? Последната си тренинка и спитка, взимам, когато стане, стане. Вие по стълбите човекъв съм бърз. Е, взял съм меч и наградник. Сега няма ги прибирам, че... Оф... Оф, тъпа лава. Въй, абот! Стига, бе, човек! Постоянно да бъркам и да прибивам без да искам. Без да искам, нали? Сега, кой ме приби, не успях да разбера. Последния сет. Без спит, без... Странка... Скачаш ми от някъде изневиделица, човек. Оха! Ох, какво охам, бе, то няма нищо. Ай! Мале, то сме се човек, пах ти хакера. То с по-бързо не спи, не можеш ли да би? Да мри. Ай, няма храна, няма храна! Вкъжвам, че фентър чест имам. Йес! Оф, има някакъв дъма. Не го знам на колко хъпа е. Пък и стрентка нямам. Така че нямам с къде да хвам скачам това. Ай, умри бе, нещастник. Нещастничка. О, това бъга слай. Всички го видяха идеално. Crossfire има 4 човека да бамва. И гледайте го сега, то скажете ли как не е хак. Айде. Така ли? Аз не знаех. Той не ма приби. С малко тъп край завършва клипа, но... Карай. Като за първи клип, мисля, че се получи много добре. Защо? Какво стана? И дай поне на мене сет. Само сет ми трябва. Добре, дай ми сет. И така, да, сет ми дай. И стрентка, и спитка. То си много смотан човек. Ето към малко храна. Така. От! Наспана ли си? Аре, стига, всичко аз взех. Хайде по-бързо.
Ще бавиш ли да знам дали го пускам на пауза или? Ще бъдеш бърз. Уе, в един ъгъл съм. Ето. Не, ето има много хора. Към едва могила е. Ето. Аха, тогава го спирам веднага. Да го спирам ли? Добре е там, колкото за последен път да скачваме. И една-две странки. Аз мечове ми останаха тук 4 мече, в мен е още 5. Аре де, къде си? Ще го спра на пауза, докато дойдеш. Няма смисъл да спирам. Той пак взе очен прачок да па. Ето кое ела, ми ги дадеш. Тука съм, другия гъл. А, ето, чакай, а така. Тука. О, къде пак сега? Ето, труда. Давай, фърляй. Храна нямаше нужда, кара. Спитка, стринка, наградника, меч, по-здрав меч. Добре, ма пак ще го пребера. Дупката, нали? Да се излагаш. Чакай, си скочи ли? Не, ела. Не, ела! Ела, тук ще минем. Няма какво да ми бруш. Зад мен ли си? А, ти скочи. Някакъв скуч. Оф. Скра. Оф. А има иначе. Аре малко по-полека тук с демиджа. Охо! Охо! Мале, има един диамант е в най малката дупчица. Мен ма приби. На малко хъпа е на 4 сърца и половина. Ако му... Да, на 4 сърца е. Ако му скочиш из невиделица, ще го отрепиш. Да, под кой гониш там, бе, ела? А, чакай, аз да ги взема. Аз съм. Меч някакъв ми дай, ако имаш. Друго? Дай ми нещо да се бия. Част от цвет. Добре. Шлем? Кожен, хубаво. Добре, те... Штрентка имаш ли? Не, хубаво. Автос тук ще ме приби. А, той си е умрял, човек. Е, обаче не е останало нищо. И, о, тук не знам. О, това в лавата падна, умря и... Някак ме приби на един хит и това беше... Тони 4000. Умря ли? Или още ги мачиш долу? Бананоид. Добре, айде стига днеска за този клип. Това е... По-нататък след... Не знам, събота може да кача нов клип. До... другия клип. Чао!